Милички. Снимки от разстояние. Математическата гимназия Баба Тонка отново танцува, да поисмете за тях. Това са разкошни деца. Знаете ли, че хореографката Аксиния Илиева е подготвила специално тази хореография? И стъпките са лесни. Айде, включете си и вие, дечица. Включете се в стъпките. Браво! Всички се включете. Браво! Още веднъж благодарим на град Руси, че ни прие в нашата програма, в нашата инициатива, в нашето събитие днес в мрежата, в което се опитваме да помогнем на възрастните хора да бъдат по-добре в дигиталното пространство, да бъдат по-образовани. Благодарим ви, че отделихте времето си да бъдете с нас. Обичайте се, бъдете здрави и до нови срещи. Благодарим ви. Всичко добро. Благодарим ви.